Таблет. Samsung Galaxy Tab. Окей. Ето Грени Смит. Каква игра? Сега ще играе на първи левел. Да. Плей. Така. Някак си се играе, ялабала. Мисля, че тук е за скок. Не, то е за бастуна. Ето, тук се скача. Нали това е... Не, пребих се. Шит. Така, ето така, да, браво. Салто! Супер. Не, бабичко! Абе, не ми пука. Ящапка. Да, сочна. Свърш. О, да, нещо си. Време за скок. Паричките ми, обраха ме. Така. Кибер салто. Браво на мен. О, шит. Така. Ще сложа малко банани. Яж банани за окрадец. Пребих се. Иска би си всичко, което беше мое. Ето я бабичката. О, току-що се преби. Така. Цветня. Хайде, бабичко, някаква си. Да, успях. Обраха ме. Хайде, парички, елате при баба. Кофти падане. Хайде, няма да се удавя. Удавих се. Мъртва. Хайде. Главата на бабичката. Не се тревожи, бабо. О, шит. Как се играе тази проклета игра, бе? Аз знам, защото е моя. Победа! Ура! Това е кофти, гайс. Аз загубих. И моята награда е... Бебе, викаш тата.